Да, здравейте, готини хора, и добре дошли в новото видео, новия влог. Понеже не съм правил влог от изключително много време, а пък нещо започнахте доста да ми липсвате и много се радвам, че имам възможността отново да снимам влогове и да ви апдейтвам за нещата, които стават. В момента отивам на фитнес и след това ще ви взема с мен да снимаме много яко видео, понеже бях в Дубай. Много яко видео за нещата, които ме научиха от Дубай, нещата, които Дубай ме научи, понеже Дубай е интересно място, което освен за почивка може да те научи на много неща. И това ще го кача в първият канал, понеже не знам дали знаете, това е вторият ми канал, в който започвам да качвам влоговете, а в първият канал, който бяха реално влоговете, ще бъде буквално размисли и страсти, мнението ми по различни теми и образователно съдържание. Съдържание, което мисля, че би ви било полезно. Друго нещо, много яко. Колата, която отдавихме преди около година, вече функционира и сега само оправяме визуалните части, част от механиката, типа филтри, масла и подобни неща. Така че нещата много добре се нареждат. 2025 ще е много интересна година. Ще има и видео за новата година и такова видео ще снимаме тази вечер. И после ще ви взема с един мой приятел и партньор. Снимаш ли? Да. Здравейте хора, ние сме в Планет Фред Фитнес. Елате при нас и не оставете бакшиш. Абе, ладно. При мен ли снимате? Ами, бандичка, мисля, че е време да ви покажа къде съм. Не си Airbnb, защото тази вечер като цяло планирах и през деня, обаче нямах възможност чисто времево да дойда. И затова горе-долу деня ми изгоря, но затова ще се възползваме вечерта. Надявам се микрофонът да не гърми. Ще използваме това Airbnb тази вечер, за да снимаме различни кадри, снимки, видеа за моите YouTube канали. И мисля, че е време да ви разходя. След малко ще направим осветлението малко по-добро, нося си някакви неща. И е време да разпънем цялата цигания, но преди това е време да ти покажа какво е Airbnb-то. Та общо взето това Airbnb-то ще го използваме за, както казах, снимане на различни видеа и неща, които ще правя за собствения си канал. И най-вече ще снимаме видеото за Дубай. Както казах, в Дубай беше изключително интересно. Имаше много какво да се научи оттам. И вярвам, че видеото би ви било много поучително. Ето тук ще оставим втория, реално първи главен канал. А пък тук влогчетата просто ще си говорим, ще си правим някакви неща заедно и ще си изкарваме готино. Като цяло наредихме горе-долу сета и сега се опитвам да си намеря някакъв бекграунд, който да се показва на музиката, освен това. Иначе така, не знам дали е много правилно, че съм наредил осветлението, но за жалост аз не разбирам. Дори много се изнервих, защото тук 15 години, да, 15 минути не можах да си настроя камерата и настройките, понеже не ги разбирам и много се изнервих. И накрая какво ще стане? Нямам идея. И още повече ме изнервя, че тук има супер много ехо и това няма какво се направи. Това въобще не го бях предвидил, но общо взето как изглежда камерката, софтбокса, другия софтбокс. Сега, Keylight, Feellight, въобще не ги разбирам тия лайт. Нали, в смисъл имам някакви базови познания. На какво друго ме научи Дубай? Дубай ме научи, че една жена, за да бъде красива и привлекателна, тя не трябва да е разголена и пошла. След абсолютно всичките драми с настройките по камерата, успях да запиша първото видео за Дубай и това на какво ме научи Дубай. Със сигурност съм пропуснал изключително много неща, понеже Дубай е място, което може да те научи на изключително много, но мисля, че най-важните точки ги засегнахме. И след малко почвам да снимам, всъщност не качвам нищо. Следващото видео, което всъщност ще бъде за това какви цели си поставих за новата година, какво не постигнах старата година, защото миналата година ми беше абсолютен провал горе-долу. И това видео също може да го гледате в другия канал, главния канал. Малко така, сега докато снимам,
Не е толкова готино, че разпределих двата канала, но мисля, че е за добро, защото хората, които искат да гледат влог, ще гледат влог тук. Хората, които искат да разпускат, да гледат някакви по-образователни, малко по-стойностни неща, да отидат в другия канал. И като цяло в този канал също така мисля да показвам развитието на бизнеса, защото се случват доста интересни неща. Днес, примерно, имахме разговор с потенциален клиент, който не можеше да си позволи услугата. И какво правим, когато един потенциален клиент не може да си плати услугата? Ами, зависи. Може да не му вземеш парите, или може пък да му вземеш парите, колкото има, да доставиш някаква услуга, която мислиш, че би му била полезна. Защото аз съм от хората, които не обичат да остават пари на масата. Буквално, ако ти можеш да си позволиш 200 лева, 500 лева, аз ще намеря начин да изпълня най-доброто за теб и за твоят бюджет. Защото е доста тъпо, когато си в началото и си определиш някакви пакети и отказваш на хора, които реално искат да ти дадат парите си, просто нямат възможността, искат да се възползват от услугата ти, но реално в момента просто не могат да си го позволят. Така че ако продавате някаква услуга, моя съвет е никога да не оставяте пари на масата, поне в началото. Уморих се да говоря. Сега ми е малко тъпо, че наех цялата къща за 2 дни, защото е напълно излишно. Буквално си снимах всичко, което ми трябваше за около час и половина. Което означава, че ден и половина имам къща, която не знам какво да правя в нея. Докато чакаме Ивчо, си действам някакви задачки тук. Специално в момента попълвам CRM и по-скоро хората, които са ми отговорили, да им отговоря, да им върна съобщение и така нататък. Хората, които си мислят, че животът на човекът, който създава съдържание в YouTube е много интересен, реално... Какво е? Прати адрес, линк, нещо. Айде се. Че разговарям тук с моите приятели, брат. На някои хора, които правят дейли влогинг в някакви различни държави и се издържат от това нещо и от бизнеси покрай това нещо, най-вероятно е доста по-забавно. Но хора, които имат и развиват някакъв бизнес като този, който правя аз, не е чак толкова интересно, просто защото през повечето време ти или си пред компютър и сетъпваш някакви неща, или изпълняваш услугата, или предлагаш услугата, или си в някакви срещи. Буквално не е постоянно да си на път, постоянно коли, ресторанти и така нататък. Това е някаква част. И е много важно да го знаете, защото когато хората си представят яко грайндене, яко бачкане, тук ще ги убием, реално слагат бачкането 10, 15, 20% и останалото тук. Сега ще си купим кола, ще си купим апартамент, ще има слънчака, ще разцъкаме Дубай и такива неща. Да, това е яко, това е готината част. Но 90% по-скоро е работата, независимо каквато и да е тя, дори да е най-скучната в момента, и 10-15% удоволствие. Уважаеми зрители, Я покажи какво направи тук с тия осветления, я кажи. значи експертите... Че момчето е снимал филми за Netflix, не знам дали Не знаете. знам дали знаете, но поне клиентите знаят. Да, поне те знаят. Значи, тук този трик се използва, когато имате голямо помещение за осветяване. Понеже този софтбокс е пълен шит, защото примерно струва около 30 лева от Тему. Защото съм си го купувал от Тему. Да, от Тему. Та идеята тук е вместо да ги използвате така да сочат към някой, да сочат примерно към мен, може да обърнеш сега камерата към лицето ти и да видиш колко всъщност е осветлен той. То не е проблема в това. Да, не е в това проблема. Но в случая е готино, защото ние имаме тук бели стени и бели тавани. И когато сочат нагоре, осветяват лицата много по-ивън. И така успяваме само с 2 софтбокса да осветим цялото помещение. И това може да го научите в нашия курс. Абсолютно. Всичко го има в курса. Всичко, което ще чуете, вече го има, но все още го няма. Но все още го няма. Да, нали ви споделих, че работим по един курс и този курс Ивчо ви казва точно нещата, които ви казах, че ги няма в България. И говоря малко по-подробно в главния канал, за който си говорихме за целите за 2025. А ние си правим какво? Ние си правим много яка шиша с дубайски. Покажи какво правиш, да ти от Airbnb да ни се разсърдат. Вау. Тук правите една дупка така. Така. Сеш се. Да.
да се върнем на темата за курса. По принцип тези неща ги има в България, но ги има в университетите, което за мен, аз като човек, който съм учил в Холандия и съм учил, пробвал съм се усилено да уча в Холандия и да уча в чужбина, видял съм какво е в България, видял съм какво е в чужбина. Видял съм какво е в чужбина и съм видял какво е и в България. Казвам ви, това е шибана загуба на време. И според мен, ако образователната система не се промени, тя ще рухне след 20 години. Бъдещето е в курсовете. Хора и ви спестяват много време, усилия и пари, защото може аз да съм учил в Холандия и там да е малко по-ефтино, може да е малко по-ефтино от другите държави, в които примерно ще дадете там 30 000 евро на година, което е абсолютно без никакъв спор, супер загуба на време и средства, казвам ви. Купете си нашия курс, когато излезе, защото ще е уникален. Няма да има такова. Може да има скоро в България, но няма да има като. Аз вече си го купих направо, той ми го продаде, някакво остане. Между другото, най-вероятно има такова в България, обаче няма такова в България, което ти обясня и за персонален бранд, и за маркетинг, и за монетизация, и за всичките тия неща, за които ти говори, за заснемане, осветление, вънка, вътре, абсолютно. Телефон, камера. В смисъл, той е полезно на всички, за всичко, дори да не използва цялото нещо като готов продукт. Примерно някой иска да научи как да снима, мисля, че това е място, някой иска да научи как да скейлва, това е място, някой да научи как само да монетизира, това е място и затова съответно сме го направили. Аре, правим си и шиша. Абсолютно. Идеята тук е, хора, да ви дадем абсолютно най-много стойност за абсолютно. Само, че моля ти се, брат, служи 2 въглена, защото полудя. Да, верно. Може да не знам как да правя наргиле, но разбирам от видеа. Но със сигурност нашата идея е да ви дадем възможно най-много стойност за тази изключително скромна цена, не? Защото аз с него съм спорил на тази тема и според мен този курс трябва да струва поне 2-3 хиляди лева, наистина. Но никой няма го купи. Ще го купат хората, аз съм сигурен, че хората ще се изкефат и ще получат абсолютно мега много стойност. Благодарение на мен да. И на моята скромност, този курс ще бъде тази сума, която ще бъде. Иначе пича иска да ви дере яко. Не, аз не искам да ви дара яко, но при случая, в който аз за нещата, които знам и нещата, които съм научил, знам колко средства, усилия и време съм дал. Буквално в този курс съм вкарал 70-80% от знанията ми в тази сфера и съм ви ги дал да ги храносмилите по най-лесния начин, по най-бързия начин и по начина, по който веднага ще започнете да ги прилагате в ежедневието си във вашата работа. Еми аз какво картофли съм? Еми аз за твоите неща са ясни, те хората знаят и какво даваш като информация, братле. В смисъл, те хората вече те знаят. Хората, които гледат този влог, вече знаят какво могат да очакват, но хората в твоя влог не ме познават мене много добре. А той е много готин, брат. По принцип, вода се, че съм готин в Холандия. Тук в България не е чак толкова, но в Холандия съм много готин. Ай, кажи сега. Защото като сложиш това отгоре... В момента спорим дали HMD-то трябва да се сложи на шибания котон. Аз му казвам, че трябва да се сложи на шибания котон, защото аз съм се обучавал от немци, братле, и те са ми показвали. Значи слагаш си HMD-то, братле, на котлона. И той играе ролята на третия въглен, братле. Вместо да слагаш трети въглен в котона, слагаш HMD-то на котона. И слушай сега. И като го сложиш отгоре, слушай сега. И заминава. Той по принцип ще слуша. Виж сега. Когато вземеш HMD-то нагрял... Вече се нагрява постепенно и нещата стават така. Трябва физика, брато. Предаване на топлина. Добре, когато той го прави по неговия си начин, аз дърпам и много леко наргилето. Значи аз когато го правя по моя начин, пуша около 2 часа и половина. Да, в смисъл, той или ще ти е леко и ще пушиш повече, или ще ти е по-тежко, но на мен не ми се е случило да стане така. Аз винаги, когато съм си го правил, когато аз си го правя, пуша много и пуша яко. И се пуши готино. Взимаш HMD-то и слагаш, правиш един път цак, цак, вдигаш го, виждаш дали се е залепил някой тютюн. Махаш тютюна и след третия път, вече като го сложиш е така цак, цак, и вече си е поставен добре върху тютюна, дори да залепне. И вече оттам нататъка той ще му го сложиш, преди да сложиш въглените върху него, разбираш ли? Ти първо го слагаш, обръщаме сега въглените и слагаме HMD-то. И чашката трябва да се загрее с това HMD, разбираш ли? И после му слагаш въглените. Чашката се загрява след 5 минути, разбираш ли, като сложиш HMD-то. И ти, вместо да чакаш толкова време да се загрее и HMD-то и чашката, слагаш предварително само HMD-то и се загрява по-бързо чашката.
Така вече има лойка. Защото аз си мислех, брат, че слагаш и въглените и чашката. Не, само HMD-то слагаш първоначално, докато загрее чашката и после слагаш въглените. Съгласих се. Брейн! Да, има лойка, брат. Ева. Brain is braining! Става. Абе, тия технологии. Фу, как? Как се мести това, бе? Цъкни се, брат. Опа. Не, бе. Какво? В момента часът е почти 4 и като цяло, когато имаш доста работа и се случва такива дни да си тръгваш толкова рано и утре да ставаш също рано, понеже сутринта имаш ангажименти, по обяд имаш срещи, след обяд имаш работа, вечерта трябва да имаш някакъв социален живот и в някакъв момент е малко тегавичко. Но в крайна сметка е важно да знаем какво правим и защо го правим и по-скоро защо правим това, което правим. Надявам се видеото днес да ви е било интересно, да ви е било полезно. Видеята, които снимахме, които най-вероятно са качени вече или някои от тях в главния канал, да ви бъде полезно, да ви бъде интересно, защото ги правих наистина с желание, наистина с голямо удоволствие, наистина се постарах за тях. Щом съм наемал Airbnb-та да правя горе-долу някакви адекватни сетове и всичките тия неща, значи наистина съм се стараял, наистина имаше някакъв смисъл. И като цяло беше много готин ден. И така, това е живота на един човек, който се опитва да се бори с живота. Пожелавам ви успешен ден, успешна вечер и каквото и да е там, когато и да ме гледате. Успех в живота и се виждаме в следващото видео. Чао, чао!